Здравей отново! Здравей и днес! На 7 ноември, когато ще стане дума за камъчето Албит, което отговаря за 7 ноември. Естествено, когато казвам камъчето, което отговаря за 7 ноември, това не значи, че само хората на 7 ноември се ползват от тези дарове. Напротив, всеки може да се ползва когато и където и колкото си иска. Тук, когато става дума за Албит, става дума за едно много известно семейство, в което има и амазонит, и лабрадорит, спектолит. За всичките тези красоти вече е ставало дума. Октомври 19, 23, на 16 февруари. Така че има достатъчно информация в този плейлист за това, за което ще става дума днес. И от това семейство ще си разчепкам набързо Албит. Става дума за едно камъче, което е именовано там 1815 година от едни учени, като те са се обосновали с неговия общо взето бял цвят. Иначе той има и други разновидности, като сиво, синкаво, зеленикаво, червеникаво или червеникакво, както се шегува една моя близка. Сравнително твърдо камъче, което би могло някой, ако иска да използва за накити. Естествено, когато става дума за твърдо 6, все пак трябва да се има предвид, че за пръстени може да не е особено устойчиво, но не пречи. Има камъчета, които в течение на времето са имали безкрайно много имена. И тук, когато става дума за Албит, има едно камъче, което има 14-15 различни наименования в своята история, в своето досие. Естествено, аз няма да ги изреждам сега, просто е забавно. Който си има едно име е добре, който си има 15 е още по-добре. Едно от силните достоинства и качества, които помагат на нас от страна на Албит, е това, че той е особено активен като вибрация и като трептение в така наречената коронна чакра, която не е съвсем в физическото тяло на човека, но все пак се води основен енергиен център, защото от там влиза духовната енергия и светлината в физическото тяло. И когато този център е достатъчно почистен и проводим, може да се очаква, че в нашата енергийна система ще влиза много светлина и много енергия и ще можем много лесно да общуваме с нашето висше аз, с нашите водители и пазители. Разбира се, когато ние сме в посока да чистим един или друг център, ние по този начин помагаме на цялата енергийна система, на всички центрове да бъдат по-почистени и по-светнати и по-освободени от различни неща, които затормозяват тяхната дейност. Така че, когато става дума за коронната чакра, става дума за стимулиране на мозъка, за неговите функции, за логичност, яснота на мислене. И оттам нататък, когато тези методи на подход към един или друг аспект от живота са подобрени и по-добре развити, тук естествено ние ще можем да въвеждаме в своята практика нови подходи, нови виждания, да добиваме ново знание и по този начин да освежаваме, да опресняваме наши опитности и начина, по който да ни се случват нещата, да бъде по някакъв нов начин. И тук е любимата ми реплика за многото гледни точки на едно и също нещо. Както аз обичам да снимам, едно цвете мога да го снимам по 40-50 и повече различни ъгли. Така че всичко е въпрос на желание да се открие новата гледна точка, докато се възхищаваш на това прекрасно творение на природата и на Твореца, именно някое растение. Отново креативност в подхода да намериш различни гледни точки към едно единствено цвете, да видиш красотата му от различен ъгъл, не само отгоре, понеже си по-висок от него. И тук вече става дума за това, че
когато намериш нови, различни, по-свежи начини за едно или за друго нещо, ти все повече и повече ще постигаш един баланс, освобождавайки се от ненужните неща, за това да можеш по-добре да планираш своя живот, да направиш така, че много аспекти от твоя живот да почне да стават по-пълноценни и по-правилни за теб. Едно от полезните неща, които имаме тук с Албите, че ти ще бъдеш вдъхновен да предприемеш действие точно тогава, когато е нужно да го вземеш това. Било то решение или физическо действие, да станеш, да направиш нещо. И тук е момента да пак да подчертая, както и за другите кристали и минерали, че ползите, които можеш да имаш от един или друг кристал или няколко кристали и минерали, може да се случи тогава, когато продължително време той е около теб, над теб, под теб, примерно когато спиш под възглавницата или когато си навънка в чантата или в джоба. По-дълго време този филтър, който по някакъв свой си начин преработва океана от енергия, който е около тебе, заедно с твоите вибрации, за да се получи вашето взаимодействие. Като по-дълго време това нещо е там, толкова по-осезаем ще е неговия ефект. Разбира се, това може да не е ден и два, може да не са месеци два, може да са година и няколко. Но тук е момента отново да кажа, че е хубаво човек да бъде реалист в това как ще му се случат нещата и колко бързо ще му се случат, именно защото за да ти се случат нещата, е хубаво ти да ги направиш. Защото всичко, което имаш в този живот, на колкото и да си години, 5, 10, 50 или 60, всичко, което имаш до момента си го направил ти. С твоите решения, с това какво ти си допуснал в твоето съзнание да оформя твоите емоции и навици, се е случило това. Сега, ако искаш нещо друго да се случва, започваш да правиш други неща, почваш да контролираш много стриктно какви думички, какви мисли ти влизат в главата, защото те образуват и създават емоции, от които ти можеш да се наслаждаваш или да страдаш. Отново въпрос на гледна точка. Така че е въпрос на решение и на действие от твоя страна. Какво по-точно ще направиш сега? И аз примерно се събуждам в 4 часа, за да мога да се излежавам достатъчно дълго време и пак да стана достатъчно рано, примерно в 6 часа и да си върша някакви неща. И това е нещо различно от различни ситуации, които съм бил преди. Примерно ако съм на работа в 9, ставам в 8 и 15 и тичам до работата. Просто различни неща правиш и се получават различни неща. Но е елементарно просто. Хубавото е, че може да го решиш всеки един момент и може да започнеш да го прави всеки момент. И разбира се, колкото по-настойчиво и търпеливо и съсредоточено правиш на нещо, толкова повече ти ще имаш резултати в тази област. Това е повече от сигурно, така както се изграждат едни умения да се свири на музикален инструмент или да се упражнява един или друг занаят, професия. Така че каквото си направиш, това ще е. Въпросът е, че тук има ни помощници в лицето на кристалите, минералите, които на енергийно ниво могат да бъдат много полезни, подкрепящи, когато е време да се почисти от някакви стари неща. За да можеш по-лесно да взимаш решенията по новия път, по който вървиш. Естествено, албит не е камъче, което въздейства само на коронната чакра. Той въздейства и на така нареченото трето око. И от своя страна е наистина огромен помощник, когато става дума за окуражаване, за решителност, за събуждане на тези енергии, които са там в третото око и коронната чакра като енергийни центрове. За да можеш ти да бъдеш по-проницателен и психически по-нащрек. Естествено, когато става дума за действието и взаимодействие с мозъка, става дума и за по-активна психическа активност, за подобряване на функциите на паметта. От тази гледна точка въздействие върху мозъка. И естествено, постигайки всичките тези положителни
тенденции, които могат да се развиват, ти неминуемо получаваш един балансиран начин на живот. Защото той ти помага да планираш твоя живот и да е сигурно, че тези аспекти от твоя живот, които сега тръгваш да изграждаш и да развиваш, ще бъдат в правилни пропорции един към друг и по никакъв начин няма да има излишни големи скокове на енергийно ниво. Няма да харчат прекалено много енергия от това, което би трябвало да харчат. Активност, балансираност, решителност и може би като следствие, това, което е много възможно да се случи и ти да почнеш да преживяваш, е едно вдъхновение. Защото то е много тясно свързано с интуитивността, която се активира и се развива, когато се използва този помощник. За да можеш да вземеш този път и да вървиш в посока, която искаш да изграждаш и която желаеш да изграждаш като начин на живот за себе си. Разбира се, всички тези неща са много логично последствие, когато ти максимално много си се освободил от нещата, които са заемали голямо място в твоята душевност, всякакви стари драми. И почиствайки каналите за общуване с божественото и духовното, ти все повече и повече ще бъдеш вдъхновен от тези енергийни процеси, от този прогрес, който ще се случи неминуемо за теб. И не само от прогреса, но и от наситеността на начина, по който се развиват нещата, ще те вдъхновява все повече и повече да се поддържаш в тази посока. И тук това, което е много полезно при Албит, е, че да, ти си взел решение, вървиш по този път, развиваш и психически, и физически в една друга плоскост себе си на много успешни степени. Но това, което е много практично в Албите, което всъщност е много практично и за тези, които се занимават с лечение с камъни, че това, което ще се случва в този процес, Албит ще помогне то да се стабилизира и да се настани трайно, да бъде по-устойчиво като резултат. Което е много важно, защото докато ти си още с такива малки стъпки, стъпка по стъпка в един процес, който няма нищо по-естествено от него, това да търсиш и да намериш себе си, но все пак, докато чистиш и отлюпваш различните подаръци на общество, образование и други неща, все пак си е важно да има нещо, което да ти помага тези резултати, които постигаш, да са по-стабилни, да са по-устойчиви. Това естествено ще ти даде повече кураж и повече вдъхновение да вървиш по-бързо напред. И тук вече отговор на въпроса колко бързо ще дойдат резултатите ми зависи какви помощници ползваш и зависи колко ти си съсредоточен в това, което правиш. Не на последно място, когато става дума за обити, когато става дума за енергийни центрове, вече казахме, че той резонира много активно в короната и в тази чакра, която е при веждите, третото око, така наречен енергиен център. Тази вибрация, която става дума за божествена енергия, неминуемо дава отражение в сърдечния център. Така че имаме един кристал, минерал, камък, който е много активен на духовно енергийно ниво. Приема се, че това камъче отговаря за зодия Водолей. Но пак, както започнах този разказ, и тук мога да кажа, че за мен това са едни условни неща и всеки по всяко време, колкото си иска, може да използва един или друг кристал и минерал, когато е решил, че му е времето
да се събере с него. Така че аз няма да забравя как много исках да си имам едно камъче, поръчах си го от щатите с едни други камъчета и когато дойде доставката, точно това, за което говоря в момента, го нямаше. И до ден днешен аз не съм настоявал да го има в своите помощници, точно този. Явно сега той не ми е нужен. И така. И тук вече става дума естествено за това с какво и как можем да комбинираме един или друг камък. Когато става дума за обид, естествено можем спокойно да кажем, че той на много места вече си е комбиниран с различни кристали и минерали, както примерно в една комбинация, която той си има с смарагд по рождение, една друга комбинация, в която той присъства в амазонит. И естествено цялата група, която са неговите роднини в неговата група, като лунен камък, лабрадорит, така че много неща могат да се използват. Естествено той е отчасти и в състава на едно мое много любимо камъче, малсицит, едно прекрасно зелено камъче, където отново участва там като елемент от състава на тази скала, така че той вече си е комбиниран по някакъв начин. Аз много харесвам малсицит. Има си различни разноцветности от това камъче и много, много се радвам. Защото пък аз съм любител на тези камъчета, които ги има само на едно място в света. А малсицит е именно едно от тях, както и мукаит, който ми е специален в моите рожденни камъни, както и молдавит, който е много специален. Казва се, че молдавит те избира. Когато говорим за талисман на енергия на кристали и минерали, тук имаме една тотална защита в лицето на този албит, който е с бариерна и щитова енергия на талисман. Така че нищичко не може да премине през тази защита, която притежават заедно албит и неговите роднини там, и лабрадорит, и лунен камък, и амазонит. Нищо не може да премине през тази защита. Много защитна, много силна защитна енергия. Иначе албит може да се комбинира с всякакви неща, с кварцове, с калцити, с високовибрационни кристали, минерали от типа на диаспор, на гушенит, примерно на сколецит. Така че, както одеве споменах, и молдавит, и стилбит. Така че много неща могат да се използват в комбинация с това прекрасно, полезно камъче. Едно от имената на това камъче е, че е камък на паметта. И когато става дума за камъни на паметта, там има и много други, разбира се, в това число някои, които вече казах, и диаспори, и смарагд, и зелен калцит. Естествено, когато става дума за памет и за логическо мислене, могат да се използват хематит, халкопирит, гушенит, все много интересни енергии, които има разкази тук в тоя плейлист, могат да се слушат. Когато говорим за психическите дарби и способности, които може човек да развива, един апофилит, един лунен камък, един пренит са прекрасни помощници, защото едно от имената на пренит е, че той е виждащ в бъдещето. И не само това, но виждайки, той ти помага ти да се подготвиш за това, което идва. Затова много го харесвам пренит. Още повече пък, когато е комбиниран с епидот, там вече нещата са друга магия. Така че това, което мога да кажа, е на 7 ноември един много кратък разказ за албит и за това как може той да бъде полезен на теб в твоята разходка, в твоята мисия, в твоя път да разчисти всичко, което не ти е нужно, да го ставиш да си замине и да почнеш да бъдеш все повече твореца, за който си
предназначен за този свят да бъдеш. Така че, 7 ноември, честит рожден ден на всички с техния личен рожден ден. Камък Албит. На здраве и до нови срещи!